Добре, значи, здрасти. Почвам от днеска. Днес е 1 юли. Сами сметнете. Само спра музиката. Почвам от днеска подготовката си за Софийския маратон, който е след супер много време. Реално след 15 седмици. И като искам да си бутна времето с 15 минути почти, на 15 в 10. Спрямо предишния маратон, подготовката трябва да ми започне по-утрано. За сега е това. Така че може да се порадвате на гледката. Айде! И 30-40 на гребната база е топ. Има хора, ама няма нищо особено. Сега лека загрявка и едно темпо. Втора седмица и е един от дните, в които въобще не ми се тренира. Общо взето е 26-7 пореден ден. И като имаш интервали, е много готино. Боли. Това е вече седмица трета. Леко съм с контузия от никъде. Бях и леко болен. И поради тази причина като цяло май намалих тренировките за бягане да не са 4 пъти, а да са 3. Че нещо се изхвърлих. Ама каквото такова. Сега имам интервали отново. Този път поне са 300 метра на 300 метра и така 5 пъти. Ще видим дали прасеца ще издържи. Да видим дали коляното ще издържи. Мина. Бах ти кефа. Нема заболя. 4,55 бързо. За 300 метра, след това 300 метра, 5,45. Без почивка 5 пъти. Лек. Сега е малка разгрявка. Като се опитвам да си сваля пулса и както виждате не се получава 156. Не мога падна. Включвам се в края на третата седмица, където трябва да избягам 14 км и аз си бягам с единствения проблем, че горе-долу всичко ме боли. Почнах да пия сериозно колаген отскоро. Се надявам нещата да се поправят малко с моите стави. След 2 седмици имам състезание. Първи трейл ще правя. Ще видим какво ще стане. Дано всичко намерят.